убивам враговете си. Този ми е един от любимите, защото буквално може да прави почти всичко. Ето тук обаче и сега ще трябва да отида. Добре. Годжо. Добре. Сега бързак. Ето те. Ти ми трябваш. Така. Супер. Вижте хора, така, Aliens. Добре, тук имаше едно за летене. Исках да го изпълним. Просто се трансформирам в този. Така, хора, сега ще отидем до най-високата точка. Не ще гледам.
пента. Моля бе! Моля те. Yes. Ето го хора. Ето това там. Хекс атак. Event starting. Еха. Ето хора. За нас не е казано да използваме дадения герой, обаче предлагам да ни хора. Да не използваме той е по-бърз. Yes! Нищо не го оцели. Не, хора, трябва да се килна. Съжалявам. Left the battle. Quit. Какво са направили с милата игра? Тук преди имаше пчелиците. Мисля, че... Не, е там, да. Левел up, нали? Мисля, че да. Хора, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете лайк. Абонирайте се канала, защото да не видя. Ударете камбанката, за да ви известяват. Коментирайте. А от мен